Здравейте, народе! Здравейте, камерата ми е много вдясно, малко да мръдне повече вляво. Аз съм Дидори. То фактически. Грешка е, грешка. Тя. Така. Опа! Здравейте, здравейте, хора! Аз съм Дидори и днескашния епизод играем Trollface 5! Trollface 5 дойде време за него. Ето къде съм до Trollface близо, да не ги поставяме друг такова. И викам да започвам, защото имам двойна мишка. Защото това ме е така, атка. Викам да започваме играта. Да започваме играта. Днескашния епизод става дума за футбол Trollface. Нямам звук. Защо няма звук? Вече имам звук, нали? Имам звук. Ей, пуснахме звука. Опа, плай. Добре. Взеха много да ми харесват тези игри, откакто вече сванах лойката на тях. И това ще е цяло за футбол. Да видим. Trollface Cup, дали ще спечелим Trollface купата. Надявам се да не използвам много жокери. Аз кой от двата Trollface съм? Това съм аз. Най-вероятно не трябва да ретим топката. Не съм гледал пак абсолютно нищо. От сега ще мисля нелогично, така ли, антилогично. Сега той иска да влезе вътре. Що иска да влезе вътре, какво трябва да направим? Обаче така не е забавно. Трябва да видим какво се случва като е ритнем първо, за да може да разберем. Добре. За да може да разбираме горе-долу какви са. Какви са нещата. Много се кефе, че го минах първи път. Вече графиката е много яка. Сега да видим къде може да штракна. Тук има нещо. Ножици. За какво съм от тези ножици? Окей. Стани бе мой. Значи са прави нещо тези ножици 100%. А. Оп. Това е билече ли? Червен картон му даде да се замина. Добре. Червен картон за тебе, господине. Ай, влизай, човек. Влизай на стадиона да гледаме матча. Тук ли трябва да го вкарам? Още от тук виждам луната, че. Трябва да спрем луната. Да. Кейф ма, защото вече разбирам горе-долу какво се прави и този път, ако не взема нито един жокер, ще е много добре. Дали мога да спукам топката? Ха! Пукна се. Има много лесни нива някакъв път. 52 клика съм направил за сега. Защо? Що го изтрагваш? Мурит на това, може би. Има полицай. Меси! Тролалдиньо! Мемси! Що го изтрага, бе? Екс. Трябва да направя. Ай, успокой го да не го изтрага, бе. С тя не знам какво са правя, обаче. Да преместя нещо. Тролучо, екси. Ето сега на. Сега какво правим? О! Ето е. Ето е, вече си печага, бе. Вече си печага, бе, приятел. И 0 на 3 за тролел губ срещу другите, които не ги виждам. Водка. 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 Умря. Добре, значи не трябва толкова много водки. Една водка, ако му спим. Супер пауър. Пиве. Пиве, пиве! Размаза ги. Пак ли е това? Нали влязах вече един път? Наковалня, радио, лад. Трябва да махна всичко възможно. И сигурно има още нещо, което трябва да махна. Тук има врата някаква. Много обичам като ме козируват. О, съм Дидоди и козирувам тук на хора. Че, малко колко нагоре е така. Опа, така. Кое ниво сме? Осмо ниво. Вим дали ще карат гол? Няма да вкарат гол. Какво трябва да карат? А, гол! Това беше яко. Дигри. Това са вувузели. Вувузелите, с кого трябва да ги правя?
А, чакай, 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 чакай. Тук не показва, че има тук. Оп, вузела тук, вузела тук. Вузела тук. Вузелка. И кому ме на кръка то се? Не в главата, бе, човек. Хълк ли ще ставаме? В кръка, бе, мой. Тук има крак. Да, тук има топка. Станаха му еднакви, ко? Станаха му еднакви, това е най-важното. Уж се постригва. Къде стана дома, аз трябва да се пострижа. Кача съм с това. Да не съм малко на главата, хора. Искам да играя, аз съм много добър на джаги, между другото. Тъй като са тия джаги странни. Не дава да натискам из джагата, те ли? Тос? Какво трябва да направя? Едно. А защо не ми дава да таком, бе? Добре. Едно. Ха, на две може би? Едно. Две. Окей, спечелихме. О, кръченце, едно. Две. Три. Защо така? Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Трябва да направя. Не искам да кликвам, бе. Колко време мога да изчакам? То така до утре може да продължа. Това ли беше? Аз съм добрия, който прави такова фактически. Ко мога да... Опа. Окук. Това трябва да ги правя тия. Смисъл... Вау! Нари близе? Ти, много добра, много добър футболист Ади Додиве. Едно време ходих половин година на тренировки по футбол. Бях нападател. Да, съм участвал в матч такъв аматьорски, ама... Нищо интересно. Не бях много добър, много бягах обаче. Сега... Той се пукна, го залепяваме. Той се пукна. Какво трябва да правя тук? Това ли беше? Директно се метнахме, окей. Следващото ниво, Troll Cup. Трябва да гледам, оп, карам ли го? О, то хокей е на лед, хокей е на трева. Добре, топка някъде. Дай ми топка, брат. Тролололололо, Team Canada! Team Canada! Yes! Следващото ниво. Още три нива останаха до края на епизода. Все по-интересен и по-интересен тази Troll Fest, много ми е приятно да го играя. Уу, ще ритам дини! Дай ми една диня! Мечтите му няма да се сбъднат на приятелчето. Добре ли, ай ритни една такова, де? А? Това шапка ли е, бе? Това се продавам шапки ли? Уу, но, но, вей, тук ще станем лето сега! Е, сега станем лето! А, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, аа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  много умен, бе, най сбит са, бе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Що не се сбиха, бе, нали го направих 7 на 8, да не е 8 на 7. Така не е. Ха. Осем на седем, бе. Друго не мога да направя. Тук май ще трябва да се взема джокер. Какво правим, хора? А, който ми каза, гледаш от ляво, само искам да покажа, че от ляво какво ме е отворено. Това ме е отворен OBS, с който снимам. Така че, ако си мислиш, че гледам нещо на монитора, това си гледам собствената физиономия там време. Виждаш, друго не гледам.
Къде трябваш трак, ме? Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем. Ама, сега ще ме обиждате пак, ще не знам тази да мина. А, какво направи, бе? 60-те ли направих, бе? Не да видя. О май гад. Добре, това беше много странно ниво. Не очаквах изобщо нещо, че са 60-те да има. Още две нива без да сме взели Жокер. Първата игра, която бе да вземем Жокер, ще е това. Карай, а, минус едно, що минус едно е? Тук нещо. Защо стана минус едно? А? Оу, yeah. Последно ниво, хора! Трофейс! Трофейс футбол! Беше победен от мен за 11 минути, без да погледа нито един жокер. Дедака вече много ги научи. Вой, какво стоя? Орбита обикаля. По главата и гол. Това е, хора. Това е дедака. Това е маняка. Девет минути, 27 секунди. Файнал скоро на 9-3. Аз бях Дюди. Ако ви харесва този епизод на Trophies Quest Football Mania, стушете лайк бутона. И след няколко дена, може би ще играе шестия Trophies Quest. Аз бях Дюди. Следващия път. Ахуй! Трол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